Здравейте, аз съм гласът за кадър на Марто Тонев Стренджера и в следващото видео ще ви покажа някои от проблемите, с които се сблъсках, докато си ползвах количката с дистанционно. Ако сте пропуснали предишните ми видеа, може да ги видите в блога, там обяснявам подробно за количката, кое какво е, какви апгрейди, тунинги сме и направили, но сега искам да говоря за някои от така проблемите, с които се сблъсках, къде е заради неправилна употреба, къде е заради несъобразително каране. А един от първите проблеми, за който ще говоря, го виждате сега на екрана. Това е задна лява джанта, която вследствие на така несъобразително каране от моя страна леко се понапука, всичко започва с една мъничка пукнатина, аз не взех мерки и впоследствие се появих още доста. Тук на видеото до някъде не се вижда сериозността на проблема. Та по случая се наложи лека интервенция с помощта на лепило, просто малко каноколичена, всички пукнатинки и така нататък, но наистина се оказа, че джантите на Рикона не са му най-силната страна, просто те са доста, как да кажа, направени са с спици, не са цели, вследствие на това доста лесно се напукват, особено когато сложите някакъв по-сериозен мотор и карате малко по-бясно, така че за сега с канаколита съм я закърпил, всичко е наред, но определено обмислям подмяната на гумите като цяло с някакви с малко по-сериозни джанти, за да се избегнат подобен род проблеми. Както виждате, наистина простите реално се държат само на едни няколко пластмасови неща, което е окей за стандартния мотор, но когато сложите по-сериозен мотор, в случая аз съм с брашлес, и положението става малко по-неприятно. Друг по-сериозен проблем, на който се натъкнах, е свързан с откритието ми след един ден, когато бях тръгнал да карам. Открих, че едното задно колело е спряло да се върти. Това се дължи на факта, че там, където се намира, не знам това, полуоска ли се води, ос ли се води, няма представа, въобще беше ръждя село доста сериозно. Говорим за ръжда, мръсотия, косми също така се бяха събрали. Въобще тази част, която виждате на екрана, въобще не се въртеше. Да, може да се насладите на тази невероятна ръжда. За целта използвахме едно спрейче. Аз определено мисля, че трябва да си купя такова за редовна профилактика, WD-40 или на български VD-40, което се използва, то се използва за уж за профилактика от ръжда, но може да се използва и за това, за което правим в момента. Както виждате, напръскахме вътре, оставихме малко да понакисне. Реално погледнато в тези полоски, както ще видите след малко, има лагерчета. Два броя, които бяха ръждясали, така доста се бяха запънали. Пробвахме различни начини да ги раздвижим и в крайна сметка ги пребоихме. Ето тук може да видите и част от космите, които се бяха увили около тях. Ето го лагерчето. Едното лагерче, има и още едно по-маничко. И в крайна сметка, след така доста напани от наша страна, успяхме да ги раздвижим и лагерчето вече е почти като ново. Лагерчетата са почти като нови.
И в последствие реших сега, че е добра идея профилактично да погледнем и другите три лагерчета, там тази част както се нарича, съответно свалихме всички гуми, напъскахме ги с спрей и определено стигнах до извода, че е добра идея да си имам такова спрейче, с което след каране просто да пръскам в въпросните чаркове и така, особено. Не, принципно ако си карате количката вкъщи или на сухо, това не би следвало да е проблем, но все пак аз си карам навън, на сняг, локви, виждали сте в някои видеата, минава се през гилва и така нататък. И съответно влагата се оказа не чак толкова добър приятел на тази част от количката. Толкова за този черколяк. И така стигаме до най-сериозния инцидент, който съм имал до момента. Това на количката, което виждате, е новия Speed Controller. А това до него е стария. В общи линии това, което се случи, е, че самия Speed Controller, за да той не е водоустойчив по подразбиране и за да бъде направен да издържа на вода, беше разглупен и залят с течен изолирбан, тази черната лепенка, която виждате. Само че някак си в него беше проникнала вода и така при едно след смяна на батерия, при едно от зимните карания, смяна на батерия, пускане, Speed Controller-а почна да се държи странно и имаше в крайна сметка едно пуф и пц, стойка дим, която за съжаление нямаме заснета на видео. Оказа се, че течния изолирбан не е най-добрата идея, затова за втори опит решихме да се придържаме към силикон. Имаше колебания дали да е силикон или епоксидна смола, но в крайна сметка, въпреки че епоксидната смола е по-сигурният вариант, се спряхме на силикон. Първо, преди да преминем към това, което заливането с силикон, самото нещо е било разглобено и намазано с напръскано с някакъв спрей ACF50, който е в общи линии предпазва от влага, може да го видите на видеото, пречи на водата да се задържа по него. Другия вариант, който между другото е по-сигурен, се оказва от ACF, е така нареченото корозион Хикс, който пак е някакъв тип спрей, но идеята сега, след като се завърши процеса с силиконизирането, цялото нещо да се напръска с въпросната изолация. Така, както виждате, разглобихме Speed Controller-а и Светло. Аз докато снимам Светло или Spy, както някои от читателите на блога може би знаят, омаза всичко с силиконче. Важно е да се внимава от другата страна, когато се омазва, там се лепи радиатора, т.е. нищо не трябва да пречи на радиатора да да има допир с платката, защото все пак идеята на радиатора е да охлажда и ако омажете директно с силикон отгоре и лепнете платката, това може да се окаже проблем. И друго какво? Да, наблюдавате в момента процеса. Този невероятен и изключителен процес. Разбира се, използвахме неутрален силикон, защото все пак това е електроника и ако се използва друг тип силикон, може да вземе нещо да разяде, което не би било най-якия вариант. Сега ще видите залепянето на
радиаторчето отгоре, то не е залепено, просто прикрепяне. Всичко около него се омазва с силикон. Наместваме хубаво. И всичко останало се омазва с силикон. И докато още е омазано, затваряме, завиваме винчетата и забравяме. Разбира се, след това, след като се завият винчетата, всичко навън също се уплътнява с силикон, защото все пак влагата е неприятно нещо и може да проникне от всякъде. Тоест е добре да се подсигури и всякакви пукнатини, от които би могло да влезе вода, да се покрият. Едно от основните притеснения при използването на силикон е, че след време силикона може да се напука и съответно ако се напука, особено в частта при кабелите, оттам да влезе вода. Затова нали, по-сигурният вариант винаги е епоксидната смола, защото тя не би следвало да се напуква. Но пък от другата силикон, който после се напръска с тази течност, корозион Хикс, би следвало да също толкова безсмъртен. Аз откакто сме го направили, вече карах два пъти навън и за сега няма проблеми. Тук си почистваме малко радиатора, защото все пак няма как да не се получи омазване, но е добре по самия радиатор отгоре да няма, да няма силиконец. И така, след като този невероятно интересен процес приключи, просто след като този невероятен процес приключи, оставихме спид контролера да изсъхне и след това го вързахме на старото му място. И да, толкова за профилактиката и проблемите, с които съм се блъскал до сега с икона. Следващото видео вече ще е дългоочаквания от някой от вас и обещан на пернишки тунинг. Ето съвсем малък тизър на това какво постигнахме в крайна сметка.